такава работна. Вие гледате Делници. Продължаваме с нашите гости, с които говорим за Европейския парламент и 50-тото Народно събрание. Не случайно го казвам, защото при нас е Вяра Емилова. Добър ден, добре дошли, госпожо Емилова. Добър народен ден. Представител в три парламента, но пропускате този 50-ти парламент и се явявате само като кандидат за Европейския парламент. Вие обикаляте страната, срещате се с избиратели. Какви са ви впечатленията? Здравейте. Разбирате хората какво искате да им кажете за това, че трябва да влезете в парламента? Евро. Да, благодаря за този въпрос. Здравейте на вас и на всички ваши зрители. Изключително съм развълнувана, защото през последната седмица, от последната седмица, от 7 дни насам, това ми е първото връщане в София. Искам да поздравя всички хора, с които се срещнах, от Бургас, Ловеч, Добрич, Силистра, откъдето аз съм родена, и още много градове. Няма да ги изброявам, за да не пропусна някой. Общото ми впечатление от кампанията е, че двата избора за Европейски парламент и за Народно събрание, двете кампании вървят паралелно, но хората преди всичко поставят на нашите срещи въпросите, които са от национално значение. Нашата работа като кандидати за Европейски парламент е да обясниме, че всъщност българската националната политика зависи много от европейската политика и е изключително важно да гласуват за тези избори и да изберат хората, които ще защитават националния интерес в Европейският парламент. Обнадеждена съм за тези избори. В редиците на Българската социалистическа партия има енергия. Хората очакват повече социални политики и от предстоящото Народно събрание, така че се надявам ние да имаме повече. Обаче как защитите Българската социална политика при положение, че изтекоха толкова неприятни информации за това, което ние сме правили в Англия, наши българи? Освен това, BBC с нощ са излъчили един филм за криптокралицата. Само да кажа, че много съм пътувала в момента този филм за криптокралицата. Наистина не съм го видяла. След предаването ще се запозная с него. Може би визирате поведение на наши български граждани в чужбина. Когато защитавате социална политика, те могат да ви импонират и да кажат, ама вижте вие какво правите. Да, освен тези хора, които излизат така на преден план, може би целенасочено в българските медии. Аз искам да кажа, че в Европа имаме и много българи, които са доказали. Които са доказали себе си. И ние като българи, като заради нашата национална гордост, трябва да обръщаме повече внимание и на тях. И това, което е по-важно, трябва да направим възможното европейската политика така да може да се транспонира и в българското законодателство, че всички тези млади хора, които търсят бъдещето си в чужбина, след като отидат там, обиколят Европа, видят колко е красива с нейната култура, с нейната история, да имат цел, да имат смисъл отново да се върнат в нашата държава, защото България наистина заслужава това. Казвам го, защото при обиколките си в момента хората искат няколко неща. Първо, да се дигне стандарта на живот. Второ, България наистина да имаме ние национална гордост, да можем да говорим за нашите, туристически, културни дадености, исторически дадености, да вдигнем малко повече рекламата на нашата държава, за да разбира се и да има повече посетители в нея, а не България да бъде, както казваме, Европа на две скорости, винаги на втората или на задната скорост. Наистина трябва да имаме повече самочувствие и хората, които отидат в Европейския съюз, трябва да отстояват интересите на България много по-силно в Европа, да се чува гласа на нашата държава. А иначе за такива манипулации, за хора, които по един или друг начин се опитват да изсеждат европейската система, винаги ще има такива. Трябва да има сериозно и сигурно законодателство, което да може да предотвратява точно как такива. Как обаче ще намалим бедността и неравенствата? И през националното законодателство, и през европейското законодателство. Няма как. Ние сме, България е част от Европа.
до момента като Българска социалистическа партия. Малко се явяваме като квартал на Европа все още. Да. Аз от това изпоменах преди малко Европа на две скорости. Винаги казваме, нали, ние сме част от Европейския съюз, но когато защитаваме правата на България в Европа, наистина трябва да отстояваме не само задълженията на всички държави да бъдат еднакви, така да бъдат и правата, отговорностите на всички държави, които са в Европейския съюз, да бъдат едни и същи. Няколко неща, които БСП направи, тъй като ме питате за неравенствата, за социалната политика, наистина със самочувствие мога да кажа, че ако не беше Българската социалистическа партия, много от социалните така придобивки, много от социалните пакети нямаше да се случат. Говоря за това, че ние успяхме да отстоим, примерно майчинските за втората година да бъдат колкото минималната работна заплата, една наша дългогодишна битка. Успяхме също така да устоим учебниците от първи до четвърти клас да бъдат безплатни, безплатните детски градини. Това са все социални политики, насочени към младите хора, за които Българската социалистическа партия мисли, и част от икономическите, така да кажа, икономическата помощ към българските граждани. Те са много, но тези мисля, че са най-важните и които българските граждани трябва да запомнят, че са БСП отстоявала и е направила. Все пак в Европейския парламент се вземат решения, които рефлектират в България. Ще се борите ли против онези, които не са в наш интерес? Разбира се, едно от тези решения е така наречената този натиск, който се упражнява върху България за приемането на Истанбулската конвенция. Тя е ваша кауза. Това е наша кауза. Наша кауза, мога да кажа и моя кауза, защото аз като жена не бих искала децата ми да ми наричат родител едно, родител две. Прекалено е грозно, това не е християнско, това не е семейство. Държиме на изконните християнски ценности, на традициите на българското семейство. Така че с сърце ще устояваме да защитаваме българщината и българския интерес в Европейския парламент. Да не се прокарват такива политики, които биха вкарали раздор в българското общество, както в момента се случи и с Истанбулската конвенция, въпреки че за нея вече има решение на Конституционния съд. Вие ще подкрепите ли примерно дискусия за намаляване на работната седмица? Ако има такава, да. Да, това е една доста интересна тема. Мисля, че трябва да бъде обсъден в нашите органи. Имаме специални комисии, които са за социална политика, за да видим и какви са ефектите от едно такова намаляване на работната седмица. Дали нашата икономика ще издържи. Защото в момента в България, както знаете, има и недостиг на работна ръка. Вкарват се работници от чужбина. Имаме недостиг на медицински кадри. Навсякъде икономиката и икономическите показатели не са добри. Може би в един бъдещ период това би било добре за работниците и, разбира се, като социална политика би било добро, но наистина трябва да бъде обсъдено и да видим какви са икономическите ефекти от него. Трябва и на европейско ниво да се борим за подобряване на здравеопазването в България. Виждате, вие пътувате из страната. Тежък е проблема с здравеопазването. Много тежък. Няколко аспекта. От една страна, че липсват кадри. Общо взето санитарите са хора, които са вече на една така достолепна възраст. Млади кадри не идват. Младите кадри, които ние обучаваме в България, те излизат в чужбина. Затова и нашето предложение като част от мерките, свързани с образованието, е да бъде обвързано икономическите нужди на страната с образователния профил. Примерно, ако са необходими толкова здравни, обучени здравни кадри, толкова бройки да бъдат отпуснати в нашата държава, като обучение в нашите университети. И разбира се, те като завършат своето обучение, веднага да могат да започнат работа в България, и то срещу едно, нали, нормално заплащане. Чувам от мои познати, които са завършили медицина, специализират, работят в бърза помощ. Заплатите в спешните центрове в страната са минимални, което не позволява първо да задържат кадри, да останат там. И второ, разбира се, няма как да си издържаш семейството в момента с минимална заплата. Така е, вашата задача обаче в Европарламента няма да е лесна, защото там има хора, които не познават страната ни,
но в същото време се опитват да ни казват какво да правим. Да. Затова е нашата работа като евродепутати да обясним каква е ситуацията в България. И да обясним това, че ние като държава имаме своите както отговорности, обаче така имаме и права, и да направим възможното през европейското законодателство да можем да подпомогнем и българските политики. В този аспект казвам и привличането на повече средства, които са към България от Европейския съюз. Не само за инфраструктурни проекти, а разбира се, средства, които могат да се ползват и във всички други сектори. Още нещо само да отбележа тук. Освен, че трябва да привличаме средства, много е важно как ги усвояваме тези средства. Да. През тази кампания се срещнах с много хора, които ме поканиха на среща от неправителственият сектор. Един от основните въпроси е, че се печелят проекти, но средствата, които са разходвани за тези проекти, не се използват по предназначение. Затова си мисля, че ние като евродепутати, мисля, че и българското законодателство трябва да се прилага закон, нали, в цялата му сила за използването на средствата от Европейския съюз по предназначение, а не да изтичат в съвсем различни посоки, най-дипломатично казано. Обаче не ви ли се струва, че много спешно трябва да се предложат законодателни промени за здравната реформа? Да, няма как. Виждаме, че момента, модела, който е в момента, болниците да са търговски дружества, в момента да. Това задушава цялата система. Финансират се частни болници, обикновените граждани нямат възможност, финансовата възможност да си позволят да отидат на лекар. Не се набляга на профилактиката, mm-hmm. на лечението. Лекарствата са изключително скъпи. Общо взето една пенсия. Така, затова има лекарствен туризъм. Лекарствен туризъм, да. Купуват се лекарства от чужбина с неясен происход или някакви подобни. Затова е много важно тази реформа да бъде направена. Болниците да не са търговски дружества. Това е тезата, това е каузата, която БСП защитава от много дълго време и ще продължим да работим в тази посока. Защо пожелахте да сте евродепутат? Защото вашата експертиза тук е много ценна. Благодаря. Благодаря за този въпрос. Европейския съюз... Казвам го не случайно. Виждали сме се много пъти в това студио и сме говорили по тези въпроси. Да. Европейския съюз дава една друга възможност. Разбира се, аз продължавам да работя активно с моите колеги, които са в Народното събрание. Дава една друга възможност да вдигнеш темите, които касаят България, съвсем на различно ниво, на европейско ниво. И Европейският съюз дава възможност много различни хора, различни държави, обединени да се борят за една обща цел. И разбира се, това е едно голямо предизвикателство и за самата мен. Така че тогава трябва да отстоявате легитимните интереси на България и на българските избиратели. Абсолютно. Както казах, българският национален интерес на първо място. С тази задача трябва всеки един човек, който отиде да гласува на 9 юни, с тази мисъл в главата да изпраща хората, които трябва да бъдат в Европа. Да знае, че той ще бъде защитен. Малко ми е странно, че хората така не говорят много за евроизборите. Да. В обиколките си в страната забелязвам, както казах, че на преден план е националната кампания. Европейската може би се премесва или остава на заден план. Затова и при нашите срещи винаги казваме да се гласува и за двата избора. Защото това е изключително важно. Надявам се хората да осъзнаят. Винаги Европа, Брюксел е било много далеч от нашия бит, от нашето ежедневие, но младите хора поне осъзнават, че евродепутатите могат да имат някакво влияние върху политиките, които се приемат в България. Тъй като младите, голяма част от тях работят в Европа. Да. Лошото според мен ще бъде, ако и там се появят сглобки в Европарламента. Ще видим за бъдеще. Надявам се да няма такива. В рамките на шегата, разбира се. Да. Да видим в България да няма поредна сглобка. Затова и националните избори са изключително важни. Моя апел така към всички ваши зрители да подкрепят Българската социалистическа партия, коалиция БСП за България, за да има повече социалисти, повече хора, които се борят за хората в нашия парламент национално. Ето, например, има нещо друго, което вие трябва да разяснявате сега, докато пътувате. Всички говорим за тази зелена сделка,
но много малко хора знаят за нея. Нашата основна идея, която сме заложили в нашата платформа, е преразглеждане на зелената сделка, защото в този вариант тя не устройва българската икономика, така че ние продължаваме да работим много активно в тази посока. Да се надяваме, че ще успеете. Няма да е лесно, защото са, как да кажа, са включени много различни икономически интереси, но за нас, социалистите, основният интерес е той на хората и да има работни места тук в България. И е много важно решенията, които ще представите в Европарламента, да се вземат тук в София. Решенията да се вземат тук в София, решенията да бъдат съгласувани с легитимните органи на партията, тези, които са ни изпратили там, с социалистите, и да защитаваме интереса на Българската социалистическа партия, за да не изпращаме, трябва да избираме всъщност български представители, които да защитават интересите ни в Европа, а не пратеници на Брюксел в България. Дали ще се постигне, как да се изразя, нулева миграция някой ден, защото това се оказва един много сериозен проблем? Мисля, че няма да е възможно. Все повече хора пътуват, все повече хора, границите вече са почти отворени. Знаем, че ние се борим за шенгенското пространство. В момента почти ги няма. Да, в момента той е по вода и въздух. Света става глобален, така че няма да успеем да направим това, но въпрос е да имаме такова законодателство, такива мерки, че да можем да контролираме тези миграционни потоци, които така. Може ли обаче да се постигне мир с наливане на оръжие? Не, в никакъв случай. Тук сме категорични. За това говорим напоследък, това, което... Тук сме категорични, абсолютни, че Българската социалистическа партия, нашите народни представители, евродепутатите, защитават единствено каузата за мир. За мирно решаване на конфликтът с Украйна и, разбира се, за дипломатически преговори, но в никакъв случай парите, които са от Европейския съюз, не трябва да бъдат давани за нарастване на конфликтите и, разбира се, за закупуване на оръжия. Вие сте партия на мира, така се представяте. Ние сме партия на мира. Да. Освен, че защитаваме тези политики, всъщност така мога да представя и нашата листа с няколко думи, ако ще е интересно. Да, имаме една минута. Наш водач е Кристиан Вигенин, втори в листата е Румен Гечо, това са доказани политици. 40% от нашата листа са жени. Българската социалистическа партия е тази, която винаги защитава правата на жените. Така че се гордея много с колегите от моя екип и мисля, че правим една много добра кампания. Имаме 50 секунди. Обърнете се към избирателите. Ще се обърна към избирателите със следните думи. Важно е да се гласува на 9 юни. Не пропускайте тази възможност. Номерът е 24, номерът на коалиция БСП за България. Ние се борим за мир, ние се борим за свобода, за справедливост и за социалната политика, точно тази, която е нужна на всички български граждани. Подкрепете ни с номер 24. Благодаря. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.